Знаеш какво, я го правим оттам аз тук. Давайте, колеги, давайте! Значи съм като тежък кон. Закъсвание! Борбата е жестока и безмилостна. Ники, идвай са прилета, дърпаш! Стига. Но моля отиди месец да вали, вие влезете в кълта. Аз не. Там и не е виновно. Аз не съм влизала никъде. Обаче не може да се завърти. Гумата. Давам газ и въобще не мърда. Ако е лепкава кълта. Нормално. Сега да видиме. Елай се проди да скараш. По тревичката обаче. Чакай, че аз не знам къде стъпвам вече. До кълта. И така, колеги, ето го Иван. Може да си носи краката. И оня лудия с скутера. Ей! Кажи здравей поне на фотоапарата. Иване, ходи в тревата, тук на камъните няма стане. Само къде е да ходя с тези кал? Не, тук в тревата, ако се изчистиш, пада калта и тук в тревата, Жули. Имаме ли маркучи и мивка? Не знам. Чак като се приберем. Това не ще ли още? Гумата, видя ли каква? Тя не може да се върти. Сега ще завърти. 2 минути аз тук. Спуснете го е тук назад в тревата. Пак до кълта. Не дай. Сега го спускайте назад. Къде тя не мога да мине предната го? Ма да, затова ви казвам, го избутате назад в тревата. Нали е трева там? Трева и няма локви. Само придържи да не тръгне назад. Аз ще го бутам. Май излезнахме. А как ще потеглиме? Сега ще видиме. Чакай аз да влем, сега с моя скутер да пробвам. Е до тук до първата локва. Стой да снимам гумата. Кал и само кал. Готино, а? Нема що. Ето и тук имам. Обувки ли са, чудо ли са? Пробайкър. Пробайкър били са някога, вече не. Целите са в кал.